Здравейте, ютубъри! В днешното видео ще ви разкажа как да си пуснете по електронен път декларация до НАП за ограничаване от хазарт. За целта ще ви е нужен компютър и няколко линка, които ще сложа в описанието на това видео. Също така ще ви е нужен и мобилен телефон с iOS или Android, за да си свалите безплатния електронен подпис, който се казва Eurotrust. И така, след това да се пристъпва към подаване на заявлението към НАП. И след което бивате одобрени до няколко дни и съответно блокирани от всички сайтове, предлагащи подобни забавления в кавички. Сега, като първа стъпка, ще трябва да изтеглите Eurotrust и да си направите регистрация там. Щом до сега сте успели да си направите регистрация и верификация в някои от сайтовете, като предлагат хазартни игри, значи нямате никакъв проблем и с това да си направите регистрация и в Eurotrust. Следващата стъпка, която трябва да направите, след като вече имате регистрацията, регистрацията става с лична карта от двете страни и едно селфи, което правите. След това одобрението е до към 24 часа, и след което вече имате електронен подпис, с който може да подписвате до 3 документа годишно, без такса, разбира се. Ако си платите такса, има месечна такса, която може да подписвате по 5 документа месечно със същия подпис. Той си е ваш личен и може да си го използвате навсякъде. Така, след като вече имате регистрация в Eurotrust на мобилния телефон, нека все пак покажа за какво става въпрос. Това е страницата на Eurotrust. И от тук, разбира се, може да си го изтеглите за iOS съответно или Android. Аз ще поставя линкове в описанието, направо да ги кликнете и да си го изтеглите, ако желаете. Така, след като вече имате инсталиран Eurotrust и верифициран, следващото нещо, което трябва да направите, да отидете и да изтеглите декларация за вписване по хазарта. Пишете декларация хазарт НАП и отидете тук на отговорен хазарт. Така. И след което ще трябва да изтеглите е това искане. Всъщност това е за заличаване, искане за вписване в регистъра по хазарт. Тук може да си прочетете за какво става въпрос. И така, изтегляме файла. След което го отваряме. И започваме да попълваме. Това, което трябва да се попълни, е деня. За пример ще сложа днеска. Също първо трябва да му дадете NL Editing, за да може да правите промени по файла. Деня е 14, месеца е 09, година 2023. От тази страна може да зададете до кога да е валидно ограничението. Ако не зададете период, автоматично
става валидно за 2 години. Остава празно. Тук се попълва ЕГН. Кажем нещо съвсем произволно. И имената го поне за самоличност на кирилица. Държавата България. Област и община и така нататък. Всичко. Адрес се попълва тук. Фактически трябва да цъкнете само един ентър и да попълните на съответното място. И така. Пощенски код. Както и да е, става ясно какво трябва да се направи. Електронния адрес, тук си пишете имейл адреса. И това не се попълва, ако лично подавате за себе си такава декларация. Ако някой е попълнал още едно от ваше име да попълни такава декларация, тук се изискват и неговите данни. След което се попълва, да кажем, днешна дата, датата на подаването на документа. Тук това нещо е малко бъгнато в самата форма. Ако го оставите така, няма да има проблема, но може да го поправим. Така. И общо взето е това, след което, за да може да се подпише този документ, е хубаво да бъде в PDF вариант, затова ще го принтна в PDF вариант. В принцип тук трябва да имате възможността да изберете тази опция Microsoft Print to PDF. Тискаме Print. Само го на десктопа. Тук кръщавам с име на регистър на латиница. Затваряме. И ето го нашия PDF файл. Всичко попълнено. Сега трябва да го подпишем. За подписа, след като вече имате Евротръст, отивате в на портал Евротръст. Линка ще бъде в описанието на видеото. Пишете си егенето. Може да се случи това. Ще ви поиска верификация на телефона. То естествено ще ви иска и пин код, който сте задали. Потвърждавам от телефона. И вече съм сайта на Евротръст. Тук следващата стъпка е да изберем файла. Така че отивам на десктоп и регистър хазарт, както го кръстихме. На латиница, както споменах. Защото иначе няма да успеете да подпишете. Писание не е нужно, но може пак да се напише регистър. Хазарт. Тук
може и на български. Кликваме тук, изпрати само до мен. И след това даваме изпрати. Като документа ще ви излезе съобщение от Евротръст на телефона, че имате нов документ за подписване. Отивате и го подписвате в приложението. Готово. След което вече е подписан, видео съобщение пак на телефона и като отворим тук получени, което се вижда, вече имаме документа подписан и го изтегляме само на десктопа. Може да го презапишем, но може и някакво друго да сложим. Нека да видим самия документ. Може да забележите, че накрая има моя подпис електронен. И следващата стъпка е да влезете в някакъв мейл, който ползвате. В моят случай е Gmail. Напишете едно ново съобщение до nap.eklomba.nla.bg тема магистър Азарт или както прецените вие. След което прикачвате подписания вече файл. Този. Изпращате и до няколко дни вече ще бъдете в регистъра, както и ограничени от всички възможни хазартни сайтове и казина в България. Благодаря, че гледахте. Ако ви харесало видеото, лайкнете, шернете, харесайте канала и